И здравейте, аз съм Ксерис и днеска играем Kit PvP срещу ония Diamond е там. Тук е ония Са, не му обръщайте внимание. Айде, аз съм тук той е един джихадист. Само трябва да се внимава. Аз като ви кажа, че е джихадист, не мога го целя с този лък, аз съм най-неточен снайперист. Сигурно ще целя в краката. What the? Ох. Браво, бе. Мами, Кеток умря! Ох, мами, умря от са. Направо... Аре, слизай. Чакате снайперист. Не мога да повярвам, че е Кеток, въпреки че е по-силен от мен, умря от основно са. Направо... Аре, вече един снайперист. Чака. Аре, махни хака, бе. Ама аз съм без хак. Да, нокнал беки, мъже. Аре, почва. Аре, спри се го хака, бе, за крипа. Бели? Виждах ти се нокнал бега. Западам да по шорти. Чакай да напиша Хозуни. Чакай малко, бе, пиша. Донго. Спри си хака, бе, моля те, за клипа. Аз побягам по някакви посоки. Не, пажина съм. Yes! Аре, бе! Опа, май. Терис, it's dead. It's dead. Nope! Оп, Терис, it's dead. Къде си, бе, Даже те бия с мишка. Майка,